Вие сте с петата новинарска емисия за учебната 2016-2017 година. Аз съм Филип Божашки, а до мен е Здравка Бояджиева от 10-ти В клас. Днес в емисията ще видите как протече ежегодния медиен лагер на нашето училище, който се проведе за пета поредна година. И какво научиха на него учениците. От 29 септември до 3 октомври в хотел Енерго Ремонт в местността Паничище се проведе традиционния за началото на учебната година медиен лагер. В него участват ученици от 8 до 12 клас на нашето училище. Как протече първият ден от лагера, вижте в следващия материал. За пета поредна година 134-то средно училище Димчо Дебелянов и Студио Медиум организираха медиен лагер. След настаняване в хотела, учениците играха екипни игри за опознаване заедно с лекторите, обучителите и модераторите. След тях на новобранците бе проведена лекция за етапите във видеопродукциите. Когато тя приключи, осмокласниците имаха занятия за оборудване и основни движения с камера. И цифров видеомонтаж. Няма да е окей, защото не се чува добре. Това е пак хопа. Да. Ако някъде маркирай до тяло, мисля, че... Докато останалите ученици се учиха как да работят и монтират на зелен екран, по-общ, среден, и как да сглобяват и снимат с кран. Горе пак го има така. В края на деня на всички бяха показани някои от най-добрите продукции на Студио Медиум. Днес, ученици, ще бъда не вашият учител, а вашият лик. На втория ден осмокласниците учиха за различните видове осветления и аудиопродукции. Останалите ученици имаха за задача да разработят авторско предаване. На втория ден 8-ми клас изучаваха различни видове осветление и къде се позиционира то. Както и цифро звукозапис и обработка на звукозапис. Те не са цели липсващи букви или цели липсващи думи. Те са частици информация, които се губят и записът звучи гадно. Докато другите възпитаници бяха разделени на групи и за задача имаха да разработят авторско предаване. В смисъл, показват си различни упражнения за различни части от тялото, ала бала, и тъкмо може да се вкараш в... Примерно двамата изкролваме на Фейсбук, да. Седнали. Има разлика между двамата. На края на деня отново бяха показани продукции на училищната телевизия. Мислехте, че няма да дойда. Ама дойдох. Я ти ден толкова много знаеш. Излез на предишния урок. През третия ден на учениците бе поставена практическа задача с цел упражняване на наученото до този момент. Каква бе задачата, разберете в следващия репортаж. Цялостен скетч на базата на лица. На третия ден от лагера всички ученици бяха разделени на екипи и им бе зададена задача да заснемат и монтират кратки видеоклипове с идеи, заети от вицове. Всеки екип имаше един модератор, който им помагаше при нужда. Клапа, сцена първа, дуба три. И кой казваш, че бившия последно? Ами, вече не му помним. Здравейте!
Накрая бе организирана оперативка, където бяха изгледани и коментирани работите на учениците от деня. Основна тема в четвъртия ден от лагера бе многокамерно снимане и видеостриминг в интернет. Това са неща, които нашата телевизия прави, когато се провеждат големи училищни събития. В ранната част на деня всички ученици имаха лекция относно техниката и начина на заснемане при многокамерно снимане и видеостриминг. Тук има един кабел, ето такъв, който е с два USB на крайника. След нея всички бяха почерпени с ябълки, потопени в мед по случая еврейската нова година, Роша Шана, а Кирил Нинов от 9-ти В клас разказа повече за самия празник. Ябълки се смесват, ти е сладка, новата година и цялата година ти е сладка. По-късно учениците бяха разделени на два екипа, които трябваше да използват научното от сутринта и да заснемат и излъчат на живо в YouTube кратко състезание, организирано от Studio Medium. Това беше отборът на Орден, нали, в случая 8 пък клас. Малко след състезанието всички гледаха и коментираха двата стриминга. Целият стриминг е без звук, така че ако говорите, ще го чуваме лесно. В финалния ни репортаж на тази новинарска емисия ще видите как протече последния ден от медийния лагер. Това е преглеждането на суровия материал, който операторът ви е предоставил. През последния ден осмокласниците имаха лекция на тема снимане и монтаж на репортаж. До минута и половина, максимум 2. След нея те бяха разделени на екипи от двама души, с задачата да направят репортаж за състезанието от предния ден. Учениците бяха разделени на два екипа, които трябваше да заснемат състезателни игри по различно време. Учениците самостоятелно пишеха дикторски текст и монтираха предоставените им кадри. Тел енергоремонт, намираше Паничище, за пета поредна година се провежда медийния. Накрая репортажите бяха изгледани и всички лектори, обучители и модератори гласуваха за най-добър репортаж. От 134-то средно училище Димчо Дебелян в град София се зададе задача предаване на живо. По-рано сутринта на участниците им беше обяснено с каква техника разполагат и как да използват. Какво научихте на телевизионния лагер? Този въпрос зададоха нашите репортери на осмокласниците, които бяха на медийния лагер. Научих много неща за аудио и видеомонтажа и това ми беше доста полезен опит. Научих се да настроявам камерата, да обработвам видеа и звук. Да записвам звук. Научих да снимам, да седя през камера, да монтирам. Беше ми много интересно. Ами аз по принцип не работя с камера и на този телевизионен лагер научих доста неща, като например Sony Vegas, как се работи, защото аз нямах никаква представа. Ами камерата, настройките също ги научих горе-долу. И общо взето, да. Научих се да обработвам и монтирам клипчета, както и звук. Ами, научих се да работя с камера и да я настройвам. Научих се да монтирам и да правя синхронизация. И също научих полезни програми за монтаж. Това беше петата новинарска емисия за учебната 2016-2017 година. С вас бяха Здравка Бояджиева и Филип Божашки.